Връщаме се у нас. Момче от Кюстендил рисува картини, за да събере пари за лечението си. 15-годишният Александър Ангелов страда от мускулна дистрофия и въпреки, че трудно движи крайниците си, не спира да рисува и да вярва, че именно изкуството ще спаси живота му. Алекс се разболява, когато е едва 6 годишен. След неуспешна операция в България, детето остава на легло. Майка съм на едно невероятно борбено, за съжаление, болно детенце. Проблема при нас големия дойде след една операция, когато нещата развиха се не както трябва, вследствие на което сина ми остана почти неподвижен. Със собствени сили и с помощта на близки и роднини, семейството на Александър намира нужните средства и изпращат момчето на лечение в Израел. Почти не можеше да си движи ръцете, краката също. След започването на лечение обаче започнаха да се случват чудеса. За съжаление, всички тия чудеса струват пари, съответно държавата не отпуска средства за случаи като нашия. Еведнага след лечението Алекс отново се връща към хобито си да рисува картини. Сега именно те са и надеждата му, продавайки ги, да събере нужните му 20 000 евро, за да се излекува напълно. Мечтая да видя нещата, които рисувам на живо и да помагам на деца, други деца, които имат нужда. През цялото това време Алекс получава подкрепа не само от близките си, но и от съучениците си. Именно те създават и фейсбук страницата Help Alex, където са показани част от картините му и всеки, който желае, може да си закупи на символичната цена от 50 лева. За новините на Ново от Кюстендил, Екатерина Николова.